всички, аз съм Криси. Днес ще ви покажа как да си направите ето такава изстрелвачка. Добре, значи да започвам. Така, значи правиме ето така и така. Добре. И да слагаме така една ограда. Така. И сега тук слагаме разпределители. Така. Добре. И трябва ето така. Може и на две копчета, ама аз искам на едно. Така ми го харесва. Добре. И така. И сега ето тук слагате вода около всичко. Добре. И сега ограждате с червения камък навсякъде. Добре. Още малко ще свършим. Така. И, добре. Която страна искате, аз ще сложа тук. Добре. И, не, първо тук слагате една ръчка. И виждате, че нищо не се получава така. И заради това сега трябва да сложим вътре динамит. Пълните, всичко го пълните с динамит. Така. Много лесно се прави, не е трудно. Я да сега да проверя всички дали са напълнени. Да. И всичко е напълнено. Така. И последното. Няма последно. Така. Ето виждате. Става и на оцеляване. Ако ще го направите. Ще ви отнеме малко живота. Добре. Айде. Смеча и виждате колко много се издигнахме. Басейна. Добре. Ето, сега ако искате ще тестваме и на Survival. Добре. И гадост. Моя грешка. Забравих да исках да го направих. Съжалявам. Така. И не съм гладен, ама нещо. Така. Добре. И така. И не забравяйте да блокирате с меча. Да падна във водата. Ето. На този път се опитам да си стрелям в басейна. Айде. Дай път на басейнето. Ох, за малко минах, че се отрепа. Нищо. Добре. И това беше от мене. Дано тази идея за изстрелвачка ви е харесала.
Ако ви е харесало клипчето, абонирайте се, дайте му лайкче. Добре, и това беше от мен. Аз бях Криси. И до скоро ще правя още клипчета на Redstone уроци. Добре. И за чао, goodbye.